Добър вечер, доктор Бакиш. Толкова много неща имаме да компресирате в това малко време, в което ще говорим. Добър вечер. Първо, не знам дали видяхте тази почти, хайде да не наричаме сензационна информация, че по отношение на Украйна, че Вашингтон оказва натиск върху Израел да предостави от старите си противовъздушни системи Хоук на Украйна. А знаем, че Тел Авив доста внимателен по отношение на това. Да, има такава информация. Тя се прояви преди няколко часа. Това, което става, въпрос е системи, които бяха продадени на Израел по време на израелско-арабската война 1967 година, което означава, това са системи от преди 50 години. Тук твърдят, че тези системи не могат да се използват и не би трябвало да се продават на никого. Има хора, които твърдят. Твърдят, че всяка ракета или боен снаряд, да кажем, независимо какъв е той, каква е моя големината и какво му е предназначението, има срок на годност. Те казват много са стари. И не би трябвало да се продават боеприпаси с изтекъл срок на годност. Това е едно. И второ, възможността тези боеприпаси да бъдат приведени в бойна готовност изисква много усилия, много пари и едва ли това ще е възможно. Има ли някаква промяна изобщо в отношението на новото правителство на Израел по отношение на Москва в връзка с Украина, и след това ще говорим за Лавров? Това правителство колко ще оцелее, защото заместникът на Нетаняхо, известен националист, се оттегли заради корупционни скандали. Да, това е верно. Колко ще оцели това правителство, зависи от бъдещето. Това трудно мога да кажа. Но като цяло коалицията е доста сплотена, независимо от натиска, който има от обществото и от много видни дейци. Как ще се развиват нещата в бъдеще, не е ясно, но едно е ясно, че това правителство продължава линията по отношение на Украина от миналото правителство, да не се предоставят въоръжени доставки на Украина. Хуманитарни да, въоръжени не. За да не си навлече гнева и да падне доминото в Сирия. Само преди да говорим отново за Русия и Израел, да кажете какви са тези корупционни скандали, заради които се отива заместникът на Бенямин Нетаняхо, и може ли това да възобнови старите обвинения за корупция срещу Нетаняхо? Сега, това, което фактически става, е, че един от лидерите на една от партиите в коалиционното правителство беше избран за министър, който имаше три съдебни дела, които имаше три присъди, ефективни. Независимо, че присъдите бяха минимална стойност като присъди, но все пак това са три присъди. И този министър беше, всъщност, една неправителствена организация беше подава жалба към Върховния съд. Той се казва, това е лидерът на ШАС Ария Дери. Която трябва да кажем, че е една от най-крайните националистически партии в Израел. Да, това е въпрос, който е сериозен, защото все пак 1 милион човека са гласували за този човек. Сега, аз мисля, че законът трябва да бъде еднакъв за всички, и мисля, че много правилно направи министър-председател, като го уволни и той напусна поста си. Но му помогна и Върховния съд и изобщо така. Върховния съд, който състоеше от 11 съди, 10 гласуваха за неговото освобождаване, а един, който беше се въздържал, но сагата сигурно ще продължи в интерес на истина, по една и друга форма. Ще видим дали как ще оцелее правителство. Накрая Израел и изобщо евреите са бесни за поредния гаф на руския външен министър Лавров. Той веднъж беше казвал, че Хитлер имал еврейски корени или еврейска кръв. Сега сравни Холокоста с коалицията в подкрепа на Украина.
даже и такова сравнение първо не е уместно. Второ, няма нищо общо между двете неща и не би трябвало, това е място, не е място за сравнение. Просто няма никаква, много е жестоко да се сравняват две епохи, независимо, че утре е Международния ден на Холокоста. Международния. И нашия президент ще бъде в Брюксел, за да говори пред общото събрание там на членките на Европейския съюз. Европейския съюз. Така че не мисля, че това е много, много, много неправилно и подходящо сравнение. Путин веднъж направи немислимото. Извини се за Лавров, но явно Лавров не си взема бележка, но питам ви не заради друго, така завършваме доктор Бакиш. Нали видяхте бившият главен равин на Москва, който вече е в Израел, предупреди за надигане на антисемитизма в Русия, което е доста притесняващо и призова евреите в Русия, ако могат да напуснат страната. Да, това е верно. Преди известно време това се случи. Това е известно винаги, когато една държава има проблеми с вътрешни проблеми, обикновено изкупителната среща са евреите под една или друга форма, и сега не е изключение, в интерес на истината. И колкото, за съжаление, положението в Русия ще се задълбочава и няма да бъде добро, изкупителната жертва ще бъдат евреите, както винаги. Което е изключително притеснително в 21 век. Да, определено.